Здравейте, хора човешки! Днес ще ви направим клип, с който трябва да кажете на тинейджера, т.е. на дъщеря си. Да, защото не можеш да им стоиш с тези сладки очички. Да видим как да се справим. Правило 1. Мила, къде тръгваш с моите топчета и моята чанта? Ами отивам на дискотека, майко. Моля. Как да не останете на тези очички? Добре, може, но 10 часа се върнала. В 12. Добре. Изчезва. Обаче аз трябва да се прибирам. Стана тъмно. Стана тъмно. Ами какво е? Айде. Казваш, защо се връщаш това по-късно? Защо се връщаш в 1 часа? Казах ви в 12. Майко. Какво, майко? Стига! Какво, майко? Аз лягам. Бих устоила да се лягаш. Това беше първия раунд. Сега да видим втория какъв ще бъде. Мамо. Да. Бременна съм. Сериозно? Да, сериозно. Това беше право 2. Не. Добре, щом като си бременна, как ще гледаш това дете? Ти си само на 15. На 16 ти даже не ме знаеш. Не ме интересува! Не ме интересува колко си. Кой е бащата? Казва се Яни. Ти знаеш кой е Яни? Има ли сестра? Да. Как се казва? Анелия. Той те е братовчет. Не. Братовчет ти е. Сега имаме гост. Свърши клипът за сега.